Какво е да правиш пари, докато си почиваш, и то без личен първоначален капитал? Всички казват, че красивите жени някой ги издържа. Но има и друг вариант. Програмата на Нов дом номер 1 прави пари, докато си почиваш. И моята история е точно такава. Преди 1 година изтеглих ипотечен кредит, който надвишаваше моите нужди. А разликата инвестирах в програмата на Нов дом номер 1 прави пари, докато си почиваш. Моят брокер ми намери изключително добра сделка. Заплатих цената на продавача и 9 месеца по-късно цената отново е при мен, заедно с 30% чиста доходност, мой собствен капитал, който отново ще реинвестирам с програмата на Нов дом номер 1 прави пари, докато си почиваш. Ако и ти искаш да правиш пари, свържи се с мен или с брокер на Нов дом номер 1, за да разбереш как става това.